Здравейте! В това видео ще ви покажа как лесно може да добавяте нов профил, въз основа на който да провеждате мониторинг по ключови думи в веб-базирана система EPR-BG. За да въведете нов профил, първо трябва да отворите старт менюто, след което да изберете опция профили и после профили за търсене. От новооткрития се прозорец става и самото управление на профилите за модул мониторинг. Също така ще видите и всички въведени до момента профили. За да добавите нов, просто изберете бутона Добави. След което ще се отвори нов прозорец. В него се съдържа информация за профила, който ще въвеждаме. На първо място трябва да добавим име на профила. Това име се ползва за вътрешно разпознаване в системата на самия профил. В нашия случай ще въведем име Тракия. След като сме въвели вече името, следва да въведем и ключовите думи, по които ще осъществяваме търсене. Тези ключови думи са свързани с самия профил, т.е. те са сходни помежду си, защото в основа на тях ще извеждаме и общите брой намерени резултати от търсенията по тях. Въвеждаме ключова дума Тракия, като системата автоматично ни дава възможност да изберем и да въведем думата, написана на латиница. Имайте в предвид, че това не е задължителен избор и вие може да промените това. Оставяме в нашия случай думата Тракия написана по този начин, като по същата дума я изписваме на латиница по няколко различни начина. С Q накрая и отново с I и A. Също така можем да въведем и друга разновидност на думата Тракия, горно-тракийска низина. Имаме опция, както казахме, да въведем до 8 ключови думи. Също така, в този прозорец може да намерите информация за различни оператори, които може да използвате, за да се постига по-сложна и по-точна заявка, като плюс, минус и кавички. Също така, трябва да запомните, че когато въвеждате нов профил, задължително трябва да изчакате между 5 и 15 минути, за да може да се обнови с резултати от нашата база данни. Запазването на профила става чрез избор на бутона Добави. След което профила вече може да бъде видим в списъкът с всички налични профили. Освен в списъка, той е наличен и в частта за смяна на профил за мониторинг в самата система. След като бъде избран, вече може да го управлявате и да извеждате резултатите за него. Не забравяйте отново, че след въвеждането на профил или редакцията на вече съществуващ, трябва да изчакате 10 минути, за да може да се обнови информацията за него. Успех!